Ето ни отново на терена за втория полуфинал между Санчес. Матч, в който вече виждаме и първия гол в него. Той е в актива на Санчес. 1-0 за него. Включихме се в... Разбира се, както винаги. Успяваме да хванем най-значимите, най-важни моменти от всички по-интересни матчове през днешния ден. Впечатление, че Вито след загубата с 4 гола е решил да смени отбора на Ювентус, но това по най-добрия начин за него. Разбира се, Санчес абсолютно заслужено спечели първата среща с 1-0. Да видим дали след като отново изостава в резултата, този път да се върне в матча междувременно. Мисля, че кажем и една странична новина от нашия турнир, а именно това, че нашият голям финалист от първия сезон и победител в първата квалификация на сезон 2, Nightwatch, елиминациите на големия турнир в Румъния, на който участва през днешния ден, след като, доколкото разбрах аз, е успял да запише и една загуба в първата фаза и така се е класирал със сигурност за елиминациите. Така че стискаме палци на Иван Чуров за добро представяне, защото това със сигурност е добре за гейминг. Веднага обаче се връщаме отново на терена, където Санчес атакува, опита. Извинете, разбира се, Вито атакува в тази ситуация. Удар сега с глава и топката е изчистена от... Имаше късмет Санчес тук в тази ситуация. Нямаше как да противодейства на този удар Санчес, но за него щастие имаше там играч в идеалната позиция, застанал на голинята, който изчисти. Така резултатът се запазва е само 1-0. Атака този път за Вито центрира той в наказателното поле, но нямаше как да отправи удар. Нова възможност за него. Роналдо фака в наказателното поле. Финт на португалеца втори. Да видим дали ще последва подаване или изстрел. Нито едното, нито другото, защото Санчес се противостави по много добър начин в защита. Да видим тук ще има ли доспа. Няма как съдята да даде наказателен удар за такова нарушение, то дори не е и нарушение, просто играчът на Вито падна на тревата и се опита да си спечели дуспа. Дява да си свой съотборник напред, Роналдо бе това, но не успя да овладее. Той притисна Бетнам от защитниците на че са такова постепенно с бързи подавания изгражда своята защита. Това е завито нарушение в негова полза. Играчите му ще имат позиционират по най-добрия начин в наказателното поле. Той обаче избра, така виждаме, Родриго Бентанкур е титуляр за него. Йоао Кансело към Пауло Дибала. Кристиано Роналдо търси и там Куадрадо. Топката не достигна до него. Но пък и Роналдо е бил в засада. И да се стигне до нещо по-опасно. Атаката е да продължи. Значи сбъде и нова засада. Кристиано Роналдо вече няколко пъти от началото на матча изпада в такава ситуация, която е зад гърба на последния защитник на противникови отбор и логично съдята. Бентанкур сега към Дибала, към Дъглас Коста. Страхотен пас към Пауло Дибала, той е в наказателното поле. Финт, втори финт, ще има ли тук удар? Не е добра намеса на Войчех Чезни. Санчес, че играчът на Вито не успява да се ориентира по най-бързия начин. Вратата бе празна. И колкото и не е умело да се намеси, все пак изглежда, че това е било достатъчно. Направи невъзможно задачата на Вито да му отбележи гол от тази ситуация.
Сега Пао Дибала към Куадрадо, към Роналдо, завърта се той там, може би трябваше да стреля тази атака. Сега Санчес атакува чрез Роналдо, Пао Дибала там с финт, опита се да подаде зад гърба си. Не се получи този пас и сега нова възможност за Санчес да атакува. Бърка с бърка подаване тук. Блейс Матюди. Ласкоста центрира, веднага удар на Роналдо с глава, много слаб. Много слаб, нямаше как да. На първата част Санчес има нужда от това да не допуска гол. За тази ситуация най-добре за него ще бъде. За което в момента не се получава. Ето сега да видим дали ще успее. Не, защото отново Вито е първи до нея. Финт на Коста влиза в наказателното поле. Не успява да се освободи пространство за удар. Две минути ще бъде продължението на първата част. Тиано Роналдо отляво има пространство пред себе си за подаване и за центриране. Избра той първото там, Куадрадо към Коста, не се стигна до удари. Край на първата част, след която с 1-0 попадение, което отбеляза много рано в матча и по този начин вече може би се вижда като финалист. Дали това ще е така, зависи от Вито. Сили Вито да върне този гол. От първия матч не е толкова сериозна и напълно преодолима. Санчес се атакува сега. Виждаме много интересно, когато топката минава втората на съдията, как съдията между неговите крака, така че не пречи на интересен момент от FIFA, една интересна анимация. Два пъти се случи, един след друг. Санчес се атакува. Много пространство за неговия нападател. Вратаря също реши да не излиза и това даде пълното пространство и време на Санчес да настрои топката за изстрел с Кристиано Роналдо. Пасена от Войчех Чезни. Куадрадо сега Педро организира опасна контраакция. Върнаха се вече футболистите на Санчес. И това подаване бе не точно. Дали е възможно едно повторение? Гледахме в миналите квалификации, чисто теоретично. Аз, тъй като се очертава и Санчес за единия, в другия матч Рихан Дибала има много тежка задача. Представете си само, може би това ще е първият случай, в който да наблюдаваме дао между едни и същи състезатели в две последователни квалификации. Значи сега от дясно за Дибала. Кристиано Роналдо. Добре разиграва тук топката. Санчес. Огромни пространства. Куадрадо. Но то обаче бе затворен. Ето сега да видим какви пространства ще остава Санчес на Вито. В случая никакви, поне в тази ситуация. Топка да стигна до Кристиано Роналдо и оттам просто нямаше никакво логично продължение. Атаката на Вито. Санчес отляво. В защита. О, Санчес обаче печели топката. Легва с Коста. Ален Штрум пред вратата на Вито. Нещо, което в никакъв случай се харесва на Вито.
Санчес продължава да атакува. Следим сега тази атака. Успя най-после да докара топката в половината на Санчес. Теглиха се футболистите в черни екипи. От тук не сетне да видим. Дали ще успее да измисли нещо. Вито. Кристиано Роналдо. Вижте как бе изтласкан от наказателното поле. Като види. Нищо не се случва. Колегата ми подсказва да погледне към другия, към друг резултат, който в Германия, в Франкфурт, тата на Бар Мюнхен. Сериозни проблеми за баварския клуб. Ето, това е схемата на игра на Вито, 4-4-2. Не е много типична схема на игра за изобщо за играчите в FIFA. Обикновено се разчита на един централен нападател, по-изявени крила. Търси добро партньорство между Дибала и Роналдо. То към момента не носи никакви плодове. Промени двата състава, 76-та минута. Към момента Алихан Дибала се запътва към гранд финала. Дали ще играе втори финал Алихан Дибала? Санчес. Сега ще помоля да погледнеш какво става с Борусия Дортмунд през същото време, тъй като седим какво се случва и в Германия. С 0-1, но поне в момента двата отбора изглежда, че са с равни точки. Головата разлика. Головата разлика на Бар Мюнхен е много по-добра. Те трябва явно да загубят, да, което ще стане доста по-трудно. Трябва да си призная, би ми било по-добър да видя Борусия Дортмунд чемпион, защото ще е нещо различно. Да, по-трудно изглежда. Това се обща иначе и равенството устроява Бармен. Да. Лошо. 75-та минута, Санчес с диагонално подаване. Бар Мюнхен между време вкара втори гол. Дясно. Чрез Бернадески. Изключителни минутки виртуални в този матч. Време, в което Вито все още има някакъв минимален шанс да промени. Един сценарий, в който в някои от тези финални атаки изравни резултата. Някак успее да скопчи победа от този сблъсък. Минимален шанс за Вито. Какво ще направи сега? Всичко е в неговите ръце. Войчих чезни. Така приключва този матч, скъпи приятели.